Е, сега само се направя едно видео. Твоята къща много хубава. Ами е. Децата ли са я правили или? Те една година след нас строиха. Ама на нашите деца идват всяка година ремонти. Те във Варна ли живеят? Варна. Много хубава е къщата. Да, да. От Варна и ние сме. Откъде? От Варна, от Варна. Ага. Моя син на работи на... на Варна. Тъй ли? То, що я не се казва. Ами, не, не съм чувала. Какво работи там? Директор. Директор ли? Браво! Не, те са от Германия. Значи сина ви в НАП Варна работи, така ли? Какво казвате? Много работи. Вчера, а самата неделя беше тук цяла.